Здравейте! Продължаваме с темата с маркетинга в Югоизточна Азия. Има ли маркетингови агенции в Камбоджа? В Камбоджа има различни маркетингови агенции, някои са местни стартиращи фирми, докато други имат регионална или международна подкрепа. Брандиране, специализирани комуникации, видео и мултимедийна продукция, превод и други услуги са налични в Камбоджа и качеството бързо се подобрява. Някои агенции и медийни къщи се специализират в определена ниша, като печатен дизайн или уеб и дигитален дизайн, докато някои са агенции с пълен набор от услуги, които ще направят всичко, от брандиране до графичен дизайн, за купуване на медии и други. По-малките фирми може да не предлагат толкова много услуги, но могат да са специализирани в един аспект на маркетинг, като връзки с обществеността или управление на събития. Други агенции са ангажирани повече с пазарни проучвания и анализи, като провеждат проучвания на потребителската активност и в някои случаи надграждат своите анализи с предоставянето на стратегически съвети и консултантски услуги. Какви са някои препоръчителни дигитални стратегии? Всички знаем, че в социалните медии има много повече от просто създаване на страница във Facebook. Налични са редица платформи за социални медии, и трябва да разнообразите аудиторията си. Информираността, ангажираността и все по-често бюджетите и иновациите са ключови за формулирането на солидна цифрова стратегия, която да доведе до успех. Очертаването на вашия целеви пазар трябва да бъде първата стъпка при разработването на цифрова стратегия. Използването на онлайн реклама за насочване на хората към добре обмислен уебсайт от ключово значение, както и най-добрите практики в Search Engine Optimization, уеб разработката и различните видове дизайни. Също толкова важен компонент за маркетинговия контролен списък за всяка марка трябва да бъде изработването на уебсайт за камбоджанския пазар, който да има многоезични функции. Камбоджа е първият пазар в света с повече мобилни телефонни линии, отколкото фиксирани стационарни линии, като такива, концепцията за мобилните телефони и след това за настолните компютри е важно съображение. Външната реклама в Камбоджа. Рекламни билбордове се виждат в цялата страна, въпреки че рекламното пространство е скъпо. Локациите започват с единични места за гледане, разположени на улици, с само една гледна точка, като места с две или три възможности за потенциална публика. Тези точки са разположени на най-натоварените кръстовища и светофари в центъра, като стандартните размери са 4 на 8, 4 на 10 метра, 4 на 12, 4 на 16 и така нататък. Такситата в Пномпен носят реклами на вратите и покривите си, а тук-туците често имат рекламни банери, закрепени на гърба, струват около 7-10 долара на месец. Местните печатници могат да произвеждат набор от знаци, включително от хартия с различни размери, билбордово и дори пластмаса или брезент. Цените варират, но табелите са сравнително евтини. Имайте предвид, че фирмите за търговия на дребно често се таксуват с данък върху знаците въз основа на размера и местоположението. Премиум марките може би трябва да избягват рекламирането на тук-тук, тъй като те не отразяват тяхната първокласна позиция, освен ако не представляват персонализирано брандиране на тук-тук. Дали работят добре кампаниите below the line? Рекламните техники под линия, за разлика от тези над линията, които са насочени към масовата аудитория, използвайки пътища като телевизионни реклами, печатни реклами във вестниците, са по-фокусирани върху ниши. Те позволяват на маркетолога да приспособи посланието си по-директен и личен начин. Под линията работи добре за потребителски продукти на място на продажбата. Например, реклама на бара при продажба на вносни напитки в туристически къщи за гости и барове. Поради процъфтяващата улична култура на Камбоджа, маркетингът в партизански стил има широко обхватно въздействие върху потребителите, не на последно място благодарение на известността на словото от уста на уста като средство за комуникация. Техниките под чертата са отличен начин да ангажирате аудитория и да й дадете незабравимо преживяване за марка или послание. Маркетингът чрез преживяване, това е пряката ангажираност с клиента и е изключително ефективен.
Опитите за мислене извън кутията бавно се прокрадват с прилагането на експериментални маркетингови кампании. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!